Добър ден! Вие станахте собственик на електрически котел от марката Technics. В това видео ще ви разкажем какво трябва да има в кутията и какво трябва да се направи преди да се инсталира котела. Моля, обърнете внимание, че котелът има информационен стикер. Стикери, показващи всички параметри на котела и неговия сериен номер, са поставени както на кутията, така и на самия котел за удобство. Важно е да запазите стикера на котела през целия период на неговата експлоатация. На този стикер има сериен номер на котела под формата на QR код. До него има код за изтегляне на приложението. Тези данни са необходими за свързване на приложението и регистриране на котела в базата данни за гаранция. След това, моля, проверете точността на попълването на гаранционната карта. Основните полета за попълване са маркирани в червено. Имайте предвид, че трябва да бъдат предоставени датата на продажба и серийният номер. Сега да поговорим за конфигурацията на котела. Пакетът на котела включва кутия, самия котел, ръководство за потребителя, всички необходими фитинги, както и дюбели за монтаж. Също така, включени, но разположени вътре в котела, са сензор за контрол на температурата в котела и сензор за стайна температура. Котелът може да бъде оборудван с циркулационна помпа от известни европейски марки, като DAB или Vilo. И накрая, преди да инсталирате котела, уверете се, че сте го поставили в среда с стайна температура, поне за 1 час, за да може оборудването да се адаптира към температурните условия на помещението.